Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, в навечерието сме на най-българския празник – 24 май. Ден на българската просвета, култура и славянска писменост. Затова с нашия гост тази вечер ще говорим за особеностите на медицинското образование. И по-специално ще дискутираме подготовката на младите медици. Ще говорим за възможностите на Медицинския университет Варна и за новостите през учебната 2013-2014 година. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент Албена Керековска, заместник ректор по учебната част на Медицинския университет Варна. Добър вечер, доцент Керековска. Добър вечер, доктор Иванов, на вас и на всички зрители на вашето предаване. Радвам се, че сте ни на гости. Благодаря за поканата. Надявам се нашите срещи да продължат ви и в други дейности, не само в учебната работа, ще предполагам. Абсолютно е така и съм готова да се действам. Да, това е добре. Доцент Керековска, в самото начало бих искал да ви попитам награда Варна. Знаете, че се получи към университетската болница Света Марина и то бяха две награди, което е много добре. Миналата година спомням, че беше една, тази година две. За какво се дадоха тези награди и на кои колеги? Какъв беше приносът? Всъщност това е университетската болница и то е едно цялост с университета, затова ви зададох този въпрос самото начало. Все пак сме в деня на славянската писменост. 24 май. Абсолютно. Университетската болница и университетът безспорно работят съвместно като единно цяло. Гордеем се с постиженията на нашите колеги и много се радваме на успеха им. Безспорно заслужено признание. Индивидуалната награда Варна за хуманитарни науки се присъжда на професор доктор Александър Хинев, водещ уролог в страната, ръководител на учебно-научния сектор по урология към катедрата по хирургически болести в Медицинския университет Варна, за неговия цялостен принос. Научно-изследователска, лечебна, преподавателска дейност, както и за монографичния му труд, който е посветен на хирургическото лечение на простатния карцином. Много сме горди и с колективната награда в областта на хуманитарните науки, която е за колектива на циклотронния комплекс в университетска болница Света Марина под ръководството на доцент Бочев и за целия колектив, разбира се, една уникална за страната като технология, като методики, възможност за високо технологично диагностициране, производство на изотопи и е насочено към онкологичната диагностика. Да, един голям наистина оборот от онкологично болни пациенти от цялата страна имат възможност да преминават. И двамата колеги са ми били на гости, прекрасни учени, да им пожелаем успех и за искрено бъдеще. Искрено се радваме за тях и успех и за в бъдеще. Да. Наистина, пет скенера там, къде няма аналог циклотронната система, която направихте, това, което се прави там, наистина е хубаво. Така ще могат, може би, да се възползват повече хора от цялата страна, да могат да се диагностицират и да се приборим с тия онкологични зъби. Социално значими, да, и все по-разпространени. Ей, да им пожелаем успех. До година може и да са три. Може и да са три, да. Така да, е. Не предираме. Е, така. Добре, доцент Керековска, вие се занимавате с учебната част в университета. Имате поглед върху студенти, върху кандидатстване. Защо наистина винаги се говори, дори ние като бяхме студенти, все ти завършваха, вие са инженери, вие като се, вие много учите по 6-7 години и после още толкова специализирате. Наистина, защо е толкова трудно медицинското образование? Защо е толкова дълго? Защо наистина трябва 6 години да се учи, после още 4 или 5? Случайно, ако има специализации да вземем, да се запишем. Не само се говори. Това си е самата истина. Така е. И не е въпрос само на 6 години университетско образование и придобиване на диплома, професионална квалификация, после 4 годишна специализация. Това е учене за цял живот.
така. Следене на новости, много динамично развиваща се, много отговорна за здравето на хората и за живота. Професия, не случайно, медицинските професии са сред не толкова многото регулирани професии. Има си наредба, която регулира и приема, и дисциплините, които са заложени, единни държавни изисквания и продължителността. Да. Наредба с единни държавни изисквания, но както вече споменах и всички сме наясно, това е призвание за цял живот. Така. Абсолютно отдаденост, посвещение, обучение и подготовка за цял живот. И за това е трудна, но пък е така, предизвикателна. Да, много е отговорно. Много е отговорно. Между другото, вие споменахте кандидат студентите, да започнем първо с кандидат-студентската кампания. Те минаха някакви изпити, мисля, че предварителни. Какво ново може да очакват кандидат-студентите в Медицинския университет? Имате ли програми, примерно, по които да се записват, да се подготвят студентите по биология и химия при кандидатстването? Много, много новости много сме новости. Въвели в кандидат-студентската кампания към тези специалности, които готвим в университета. Първи медицински университет в страната сме, който въведе онлайн кандидатстване за улеснение на своите кандидати. Към Варна, към нашия университет се насочват не само варненци, не само от източния, североизточна или целия източен регион. Идват кандидати от цялата страна. За тяхно улеснение сме създали тази възможност и не закъсняха добрите отзиви от страна на кандидатите. Предварителни изпити за втора поредна година. Много голям интерес от страна на кандидатите. Над 1000 кандидати се явиха. Преди две седмици и миналата събота беше предварителни изпит по биология. Само на този предварителен етап имахме повече от 1000 кандидат-студенти и това са само за специалности медицина, дентална медицина и фармация. Нарастващ интерес. Друга новост, която е в облекчение за кандидатите, е да изнасяме кандидат-студентски и приемни изпити извън град Варна. Това го направихме за кандидатите от филиала в Сливен, миналата кандидат-студентска кампания. Това го правим и за чуждестранните ни кандидат-студенти. Изнесахме приемни конкурсни изпити в Германия, в Австрия, в Великобритания, Испания, Гърция и Кипър. Турция няма ли? Турция няма, там са по-малко кандидатите ни. Те идват тук на място. Тук също им осигуряваме възможност за подаване на документи. Турските кандидат-студенти са по друг ред, например. Прием те не полагат приемни конкурсни изпити, както останалите чужденци и граждани на страни членки на Европейския съюз. Но един нов момент за кандидатите, който искам да подчертая, е, че за първи път тази година променихме формата на кандидатстване в конкурсния изпит по биология. Вместо да пишат, наизостяват, заучават дълги теми и да ги представят по този начин, постепенно минаваме към тестова форма. Целта е да можем да оцеем тези, които наизостяват материала и да си подберем, да търсим мислещи кандидати, мислещи хора, които правят, търсят причинно-следствени връзки. Това е много важно за медицинските професии. Да, не да. Само теоретичната подготовка. Да, наистина е така. Аз как да ви попитам, вие казахте Сливен, Германия. Това само за лекарите ли или за средни, или за медицински сестри и други специалности могат да кандидатстват? Специално за филиала ни в Сливен. Да. Там имаме, от миналата учебна година е разкрит филиала и обучаваме медицински сестри и акушерки в този филиал. Там е само за медицински сестри и акушерки. Те полагат различен изпит, който отново е регламентиран с наредба и е по биология, кандидат-студентски. А чуждестранните ни кандидати, които са членки на Европейския съюз, полагат изпит по биология и химия, както всички наши българоязични кандидати, да обучавани за медицина. Това е много хубаво, което го правите. По този начин се спестяват излишни
разходи в тази криза, пътувания от едно место на друго, а там отиваш в града и вяваш се. Близките гърди. Това е много хубаво. Гъвкави сме, организира се по-голям брой кандидати. Това не изключва възможността да правим дни на отворени врати, както за български, така и за чужестранни кандидати и да се явят на изпит тук. Но сме отворени и това не е случайно. Интересът към, от страна на тези европейски граждани към изучаване на медицина и дентална медицина расте. Последните две години расте. Фармация? Фармация не сме предоставили обучение все още на този етап на английски език. А на английски? Не сме предоставили на английски. Това е най-новия ни факултет. Тази година за първи път завършва първия випуск фармацевти. Все още е там доизграждаме факултета, но това бъдещето е в тази посока. Да, 1000 кандидат студенти, това е. Само на предварителни изпити, само за медицина, дентална и фармация. Това е много добре. Много голям интерес, наистина. Доста промени трябва да настанат, ако има толкова много кандидати. Безспорно е, безспорно е така, но тези професии, за разлика от останалите, си остават изключително търсени професии. Там конкуренцията е все така висока. За България има друг момент. За България знаете, че много от университетите не могат да запълнят бройките, отпуснати за държавен прием. Така. Покрай демографската криза и намаляване на броя на завършващите средношколци, все по-трудно е да се заемат тези места. По отношение на медицинските специалности, въпреки тази криза, въпреки трудните приемни изпити, въпреки това, че много от кандидатите, много от средношколците, дипломираните ученици търсят своята реализация и заминават навън за университетското си образование, при нас има една трайна тенденция за нарастване на интереса към тези специалности. Така, предполагам, че катедрите вече работят. До втори курс говорим, понеже от трети вече отивате към Света Марина. И затова следващия въпрос ще ми бъде за отношенията институт Света Марина, университетската болница. Но преди това, може би е хубаво да ни отговорите, катедрите могат ли да посрещнат новите изисквания европейски? Говорим за първи, втори курс, катедрите по химия и биология и други науки, които изучават в началото студентите. Имаме готовност, там сме направили много промени, много новости. От една страна много голям акцент поставяме на интегриране на предклинично с клинично обучение, което означава, че част от предклиничните дисциплини, част от обучението по тях се изнася в реална клинична среда и там се включват и клинични преподаватели от Света Марина. Много атрактивно, още от първи курс, да имат досег, да са наясно за какво са им потребни тези познания. По химия, по биохимия, по физика, по физиология, патофизиология. Още непосредствен досег с реална клинична обстановка, инвазивна кардиология. В модерните клинични бази на Света Марина, в лабораторията, в образната диагностика, придобиват представа от самото начало и знаят защо полагат тези усилия и защо трябва така да освояват биохимията така и физиологията. Добре, това е добре. Направили сте всичко. Подготвяме ги на английски. Ги, добре. Да, преподавателите целим да можем да ги привлечем и да, така, да стимулираме задържането им. Човешкият ресурс е най-важният ресурс. Добре, какво става, когато завършат? Какво става с специализациите? Мислите ли, че там нещо не трябва да се промени? Аз се задам този въпрос, защото този въпрос днеска ми го зададаха много колеги, за да ви го задам. Това с колеги, които сме завършили много отдавна. Вие знаете, че когато завършвахме тогава, отивахме някъде да работим за известно време, записваш се за специализация, почваш да караш специализация. Задам ви този въпрос не само защото нямаше 3-4 години специализация и това беше малко назад във времето. Вие сега споменахте дори трудно се запълват. Защо не им давате пари да специализирате и им вземате?
Това не е проблем. Това. Да, не е проблем на университета. Аз знам, че не е проблем абсолютно на университета. И сме правили постъпки в тази посока за иницииране на промяна в политиката, нормативна промяна. Знаете, че има наредба, която регулира и регламентира специализациите. Аз и ние, всички преподаватели, нямаме притеснения за реализацията на нашите дипломирани студенти. Така е. Това не случайно е толкова голям интерес. Нямаме нереализиран, не намерил място, напротив, още преди да си вземат дипломите, абсолвентите вече имат договорено място. За голямо съжаление, в една голяма част от случаите, това са места извън България. Това са места в Германия, в някои скандинавски и други европейски страни. По отношение на специализациите, все още са поставени при затруднени условия. Както самите специализиращи, не им стигат средствата определено. Така и преди да се зачислят, там има проблеми, които би следвало да станат национален приоритет във връзка с този толкова остър недостиг, не само по определени специалности, не само на акушер-гинеколози, на травматолози, на анестезиолози, патоанатоми, съдебни медици, по отношение на всички специалности. Така, да. В момента големи университетски болници не могат да намерят кандидати за търсени специалности. Какво говорим за регионалното разпределение и попълване на тази празнина? Аз се задах, защото този въпрос не само заради... Две минимални работни заплати получават. Вие им давате две минимални. Две минимални работни заплати получава специализиращия лекар, който е с държавна субсидия. А с държавна субсидия? Да. А той не заплаща какво нещо? Говорим за... Да, той не заплаща. Заплащат тези, възможно е да бъде и с платена форма. Там плаща самия специализант или пък е намерил спонсор, който заплаща специализацията. Но тук наистина има проблеми, които трябва да се... съвсем бързо да се разрешат, защото имаме подготвени кадри и те намират чудесна реализация извън пределите на страната. С тази конвертируемост на дипломи, европейски дипломни приложения, достатъчно подготвени са нашите кандидати. Така, от край време се говори, че нашите лекари са прекрасно подготвени, много са търсени на Запад и не напразно това го доказва и времето през последните години толкова млади колеги заминаха, за да достигнем и ние до този недостиг. Това не е само при вас, това се случва и в ДКЦ-та, в поликлиниките. Също е така. Също трудно се намират кадри, особено при определени специалности. Това се случва в цяла Европа. Там има свободно движение, да, има недостиг от 1 милион специалисти. Да, аз се спомням, професора ми беше миналата година на гост директора, професор Иванов, и той спомена, че има кадри от 1 милион лекари след 10 години. Нужда цяла Европа. Недостиг. И това свободно движение, нашите заминават подготвени за Германия, германските заминават за скандинавски страни или Великобритания или за Щатите. Да, така. В момента заминават по различни причини. Трудна реализация. Тук може би заплащане е трудно. Иначе условията, които предлага вашата университетска болница Света Марина са прекрасни. Аз съм имал възможност да влизам в клиники, да се запознавам, да говоря с колеги, да видя. Наистина, прекрасни. Условията са добри, но наистина трудна е реализацията. И най-вече, може би, финикийските знаци най-вероятно и те играят някаква роля. И те. Да. Не само така, те, но безспорно. Доцент Кириковска дойде. Време да разберем новостите, които ни очакват през 2013 и 2014 в Медицинския университет. Варна. Сигурно са много. Много са новостите и няма как да не са много в толкова конкурентна среда. Толкова динамично развиваща се, конкурентна, както в сферата на образованието, нови технологии, иновации, така и в сферата на медицинската наука и биотехнологиите. От друга страна пък потребителите ни са много взискателни, все по-информирани, технологично, пазарно ориентирани,
бизнесът има своите потребности и пазарът на труда. Така че много новости сме въвели и за отминаващата учебна 2013-2014, но предвиждаме и за следващата 2014-2015 нови форми на обучение и методи на обучение, нови структури и центрове, нови програми. И уникални, да, част от тях уникални програми и специалности. Като казвам нови структури и центрове, имам предвид Центъра за професионално обучение, Центърът за дистанционно обучение. Имам предвид филиала ни в Сливен. Имам предвид също предстоящото изграждане на филиали в Търново, в Велико Търново и в Шумен. Имам предвид издателския център на университета, планиран център за научни изследвания и иновации към университета и университетска болница Света Марина, център за клинични симулации, който предстои да бъде изграден. И няма такъв център в страната. Такива центрове има в водещи европейски и американски световни университети, като целта наистина е да подготвим адекватно, с стандартизирани пациенти, с симулирана болница, с роботизирани симулационни клинични модели, модели за клинична симулация, където не само да могат да отработят някаква манипулация и да я затвърдят, ами където ще може да се развие тяхното клинично мислене. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който направихме от това, което казвате. След това нека да продължим с новостите. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна се изучават над 15 специалности. Наскоро врати отвори негов филиал в Сливен. От тази година в новооткрития Център за професионално обучение към университета започна обучението по новите професии здравен асистент и болногледач, които бяха признати от българската държава и вписани в списъка на професиите именно по инициатива на варненски екип от университета и университетската болница Света Марина. Класически модели на преподаване в Медицинския университет Варна умело се съчетават с съвременните технологии. Така, например, катедрата по анатомия, хистология и ембриология разполага с една от най-богатите в страната музейни сбирки, събирани в продължение на повече от 50 години. В същото време, посредством мобилните и 3D технологиите, бъдещите медици имат възможност за достъп до различни дигитални учебни помагала и материали, с които да затвърждават и упражняват наученето, да тестват и оценяват знанията си. Медицинския университет Варна е включен в европейските образователни програми Темпус, Сократес, Еразмус, Леонардо да Винчи. Учене през целия живот, Еразмус, Грюндвик за сътрудничество с чуждестранни медицински университети и за обмен на студенти и преподаватели. С високо квалифицирания си академичен състав, внушителната си материална клинична база, две студентски общежития, модерна университетска библиотека и издателски център, университетът отговаря на всички световни европейски изисквания за самостоятелно висше учебно заведение. Уважаеми зрители, наистина успяхме да видим един прекрасен материал от Медицинския университет, от болницата Света Марина. Това е прекрасно, което видяхме, доцент Кираковска. Аз ви предлагам да продължим с програмите, които споменахте. После с формите искам да кажете на обучение също какви са. Нека започнем с програмите, които споменахте, новостите в програмите. Ви изброихте много. Имаме още от миналата учебна година съвсем нови и уникални за страната учебни програми. Едната програма е магистърска програма по фармацевтичен менеджмент. Специалност. Специалност фармацевтичен менеджмент, магистърска степен, много голям интерес, не случайно и през март и през октомври втори пореден випуск стартира. Друга, единствена за страната нова специалност е тази на медицински оптик, която е за 3-годишен срок на обучение. Образователно-квалификационната степен е професионален бакалавър. Към Медицинския колеж във Варна се провежда обучението.
В Центъра за професионално обучение стартирахме отново единствени в страната програми за болногледач и здравен асистент, завършващи с професионален сертификат. Имаме много планове и от тази есен стартираме нови учебни специалности. Медицинска козметика, да, трета година. Много голям е интересът към медицинската козметика. Но имаме съвсем нови програми, които за първи път от тази есен ще стартираме. Едната програма е в магистърска степен рехабилитация, морелечение, уелнес и спа. Това е добре. Това дава възможност за по-пълноценно използване на рехабилитационния сектор за пълноценното лечение и на този природен ресурс, с който разполагаме тук, морето и съответно морелечението. Друга нова програма няма да е единствена за Медицински университет Варна, поради голямата потребност и недостиг на лекари и на медицински специалисти. По инициатива на Министерството на здравеопазването, няколко университета в страната за първи път тази година ще обучават парамедици. 3-годишен срок на обучение към медицинския колеж, професионален бакалавър и лекарски асистент. По аналогия на фелшерите, които имаха, 4-годишен срок, висше образование, образователно-квалификационна степен бакалавър. Парамедици ще се обучават във Варна. Парамедици ще се обучават и то по държавна поръчка, с субсидия от държавата за първи път тази година в завършващи висше образование. Квалифицирани специалисти. Предвиждаме стартиране на... Спомнахте лекар-асистент. Това да. Лекарски асистент. Говорим, да, за по аналогия на фелшерите. Така се работи в... Така се работи в Запад, в Европа. В щатите най-вече, Холандия, Великобритания имат практика в тази посока. И аз предполагам, че и нашата бърза помощ, спешна помощ към там се насочва. Нямаме кадри. В отдалечените места. Един лекар, за да се подготви 6 години плюс специализация, много трудно е задържането. Търсим възможност да решим този проблем с недостиг на долекарска помощ, ще е в случая с лекарските асистенти. Добре, да продължим с другите специалности. Други специалности на руски език, обществено здравеопазване и здравен менеджмент, на английски език, обществено здравеопазване. Имаме такава, изнесена в Кипър, но ще имаме и тук на място от тази есен. Очакваме да стартира. Оптометрист, магистърска степен, за да се даде възможност да се продължи квалификацията на оптиците, медицинските оптици, които подготвяме. Една съвместна програма с Международния колеж в Люксембург по менеджмент, съвместна програма по здравен менеджмент между Медицинския университет Варна и Международния колеж в Люксембург. Общо взето са тези, които предстоят да започнат от тази есен и интересът е проучен, потребността е налице, имаме ресурса и започваме обучението. Да, вие въведахте най-вероятно и нови електронни форми на обучение. Знам, че студентите могат сега съвсем спокойно да използват библиотеката, също и други възможности, да кажете. Много се инвестира в учебната инфраструктура и то преди всичко в модерна база, използваща новите електронни комуникационни форми, дистанционни форми на обучение. В рамките на европейски проект внедрихме платформа за електронно обучение. Платформата Blackboard, по нея се работи в Щатите, Великобритания, Холандия и редица други страни. Това, което искам да подчертая, е, че специалностите на Медицинския университет са такива, че са регулирани професии повечето от тях и няма как да бъдат в дистанционен формат и това не е целта на това обучение. Целта на това високотехнологично, електронно базирано обучение е да бъде допълнено тяхното
класическо, практическо обучение при леглото на пациента в лекционните аудитории да могат допълнително да разполагат с съвременни, пълни бази, данни, интерактивни учебници, най-съвремени, които са достъпни, включително и на английски език, записи на казуси, записи на хирургични операции, които ще могат и в реално време и на запис, записи на... Операции също даваха... Терапевтични процедури, да, абсолютно, да, възможност за самоподготовка. Да, на самите студенти. Да реагираш студенти. В определена ситуация. Не да можеш да го видиш неведнъж, не така, да губиш така. Време, да записваш в рамките на лекционния курс, ами да ти е достъпно от всякъде, от персоналния компютър, от мобилното устройство, да можеш да го свалиш, да си го видиш веднъж, втори, трети път, да се върнеш, да бъдеш да, насочен така. Към... Откъде да събереш литература в тази посока? Това е съвременната посока. Всекато ви слушам, се върнах в студентските си години и се спомням колко ксерокс имаше около медицински институт тогава, като се взема учебници от библиотеката и ходихме да си ги представяме, защото липсаха много. Това, сега това е немислимо. Да, да, копирни машини пак има, но, това с въвеждане на тези допълнителни форми. Това, което въвеждат и това може студента от вкъщи да се влезне, да се види. Абсолютно. Да си, от вкъщи и от всякъде. Е не само от вкъщи. Пътувайки, да, където и да е. Сега са мобилни всичките имат. В един сравнително начален етап на интегриране на това обучение сме, на електронно допълващото обучение. Но пълним електронната система, обучаваме така, преподавателите на университета. Студентите много лесно се ориентират в тази посока. Те нямат потребност от специално така, обучение така. Как да ползват тези. И след определен период ги насочат и вече към Света Марина. И какво се случва, ако и нямаш Света Марина? Ами, невъзможно е. Невъзможно, невъзможно така, е така. И учебния процес, и подготовката на специализанти, и научно-изследователската дейност без база за практическо обучение. Това е критично да имаме модерна база за практическо обучение. Специално за тези специалности, които подготвяме, връзката между Медицински университет Варна и Университетска болница, макар и самостоятелни структури, е изключително добра и много тясна. И това е огромният плюс на медицинското образование във Варна. Няма как да подготвяме студенти без тези толкова модерни, авангардни за в някои посоки и уникални за региона и за страната възможности, както и добре подготвени преподаватели. Няма как да подготвяме специализанти, няма как да извършваме научно-изследователска дейност. И самата болница си подбира кадри от сред най-добрите дипломиращи се студенти. Много тясна връзка и това е безспорно решаващ момент тук за варненското медицинско образование, че сме постигнали тази съвместна работа като единно цяло в една посока, наистина, допълващи потенциала си. Това е добре. Дано ви в бъдеще да продължат още тези работи. Аз пак ще ви вържам, понеже много интересно ми стана за тези 1000 кандидат-студент. Вие как си го обяснявате? Защо се случи това, като си имате предвид, че наистина това е най-трудната дисциплина да завършиш медицина и да учиш медицина? От една страна е много голям интереса към самата професия. С авторитет, хуманна, с престиж, висок рейтинг, повече навън, за съжаление, отколкото в страната. С една сигурна и много добра успешна реализация. От друга страна, не е въпросът само на голямо търсене и потребност и успешна реализация. Ами, тези кандидати все повече се насочват и търсят нас, търсят Медицински университет Варна. Имаме кандидати от цялата страна, не само от източна България. Това означава, че сме успели с това, което правим. Въвличаме студенти, въвеждаме нови методи, популяризираме се
все повече. Работим много активно със студентски съвет. Много наблягаме не само на обучението на нашите студенти, ами в предоставяне на възможности да имат един пълноценен студентски живот, да имат възможности за спорт, да имат възможности за културни мероприятия. Имаме представителни отбори с професионални треньори, футбол, волейбол, баскетбол. В спортната база се инвестира много. Рок-банда на университета, събития, които ползваме. Знаем и за рок-бандата. Много са активни студентите. Това е хубаво, щом откривате филиали в Шумен, в Търговище. Желая ви да откриете и на други места. Търново. В Търново. Да. Но понеже... Ей, в Търговище може да открити. Колко е? Може, да. Може и в Добрич. Да, Добрич си имаш от преди още. Да, но и там да има. Понеже много напредваме във времето, доцент Кириковска. Аз се искам да ви благодаря, но преди това бих искал, ако искате да кажете нещо на колегите по случай 24 май, да поздравите някого. Правим за първи път в навечерието на празника едно много тържествено честване на празника на славянската култура и писменост в Морската градина, в Летния театър. На 23 май ще връчим почетния знак с синя лента на заслужили наши преподаватели, както и научните дипломите за научни степени и академични звания. Искам да поздравя всички преподаватели, всички студенти на университета, да им така да си пожелаем да уважаваме нашите учители, да си пожелаем да бъдем съпричастни и да имаме самочувствието, че принадлежим към академичната общност на Медицинския университет Варна. Има защо да се гордеем за това и преди всичко да бъдем здрави. Да. И много успехи за напред. Да, да благодаря на доцент Кириковска, да си пожелаем и нови срещи. Разговорите с вас са много приятни. Благодаря и аз. Много динамика има. Ще имаме поводи и за бъдещия разговор. Наистина, уважаеми зрители, успехме да разберем от доцент Кириковска за новостите, за възможностите на Медицинския университет Варна. Разбрахме за кандидат студентите, които наистина и мен изненада тази цифра. Но да пожелаем успех на университета, да бъдат живи и здрави нашите преподаватели и колкото може повече лекари да излизат от този университет. Уважаеми зрители, следващия петък предостъпихме нашето предаване за предизборен диспут. Знаете, че предстоят на 25-ти да се гласува за евроизборите, а ние наживо ще се видим с вас на 30 май, петък, когато наш гост ще бъде доцент Пламен Недев, специалист уши, нос и гърло към университетска болница Света Марина. С доцент Недев ще говорим за функционална и пластична хирургия на носа. Това беше всичко за тази вечер, дами и господа. До 30 май, точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.